напрегнатия екшен враждебни действия, свръхмодерно оръжие е откраднато от опасни терористи и двойни агенти на ЦРУ. Вашингтон може да бъде изтрит от лицето на земята. Само създателката на оръжието, лейтенант Катрин Кели, е в състояние да го открие с помощта на капитан Ри. Времето изтича. Гледайте Си Томас Хауъл, Лиза Торнхил и Луис Мандилор във филма «Враждебни действия». Разпространява Тандем Видео.